и областна администрация, какви са вашите действия, какво знаете ви? Здравейте, аз бях уведомен още веднага след инцидента и тръгнах по възможно най-бързия начин насам. Докато пътувахме, вече линейките тръгваха в обратна посока. Междувременно получихме информация, че има нужда от тежкотоварен кран за изваждането на този автобус от мястото, където е аварирал. И разпоредих действия да се намери такъв кран, осигурен е такъв и в момента пътува към мястото на инцидента. Това ще позволи на полицията да продължат следствените действия, защото в момента мястото, където е самия автобус, е така доста опасно и трябва да бъде подсигурен, за да могат да продължат действията. Какво планирате да се случи с хората от автобуса? С изключение на тези хора, които са в Бургас, вече приети в МБАЛ, където беше създаден щаб, подготвени медици, имаше къде да бъдат настанени и да започне тяхното лечение. Останалите, които са с по-леки наранявания и които всъщност не са наранени, благодарение на кмета на Малко Търново бяха настанени в дневния център. Те в момента са там, ние оттам идваме сега. Осигурена им е храна, дрехи, от каквото имат нужда. За момента са там. Водят се в момента разговори с посолството на Украйна, с консула украинския, за да им съдействаме на хората. Част от тях със сигурност ще искат да останат с близките си, които са приети в болница. На тях ще съдействам да осигурим място, къде да останат, ако имат такава нужда. За останалите, доколкото разбрах, вече е осигурен или ще бъде осигурен транспорт от фирмата превозвач, която да дойде да ги вземе, след като естествено полицията и разследващите органи приключат с своята работа. Те ще бъдат разпитани, доколкото знам, като свидетели и след това вече е въпрос на организация и на тяхно желание дали искат да продължат към Истанбул или да се върнат към Украйна. Това не мога да ви кажа в момента. Илиян Янчев, кметът на община Малко Търново, господин Янчев, когато ви излезте в страните на място, какво заварихте? Беше пократителна на картината. Жени, деца, боси, кървави, наранени на пъти. Обадих се, за да могат да дойдат да не автобусите ученическите, да могат да ги изводим и на доктор Радев, да могат да бъдат прегледани. През това време линейките пътуваха от Бургас, 5 или 6 бяха вече на брой и всички минаха прегледани, имаше и по-тежки случаи, които тръгнаха. Останалите настанихме в дневния център за възрастни, защото там е топло. Беше предоставена храна, говорихме ако се наложи и за преспиване, така че за момента хората не мога да кажа, че са добре, но се чувстват поне на място, където не е приятно. Колко души са по-леко пострадали, които бяха прегледани в Малко Търново? Като си имах предвид, че в болниците са 8, плюс след това тръгнаха леките, мисля, че около 23 души са в момента тук в Малко Търново, в дневния център. Сред пострадалите има ли деца? Има, да, но не са пострадали тежко. Има с наснено око, няма тежко пострадали. Колко деца има? Не мога да ви кажа точно, но не са и малко. Те са в различни, има няколко, които са по-малки, другите са на различна възраст, но освен шофьорите, мисля, че имаше само още един човек, който беше с байпас, който е мъж, всичко останали са жени и деца. Ами можем ли след това да